са разбрани, така че да, има да. Ако не знае, сега ще ми помогна. Дай късмет на дървото. Дървото е символика за едно ново начало. Надявам се за всички и наши избиратели да бъде начало добро. Да се знае, сме стъпали здраво. Не само здрава ръка и здрав крак. Здрава ръка и здрав крак трябва. Какво ви мотивира да се кандидатирате за кандидат-кмет за Калипетрово? Мотивациите са много. Времето, в което аз живея в Калипетрово и нещата, които не се случват, ме мотивираха да стана и с идеите, които ги имам, и с това, което съм показал, че мога за себе си да градя. Искам да покажа и на селото, че мога да постигна много неща. Аз съм свикнала съпруга ми да е ангажиран, защото частният бизнес наистина това е голяма отговорност. И знам, че няма да бъде много лесно, но ще се справиме, сигурна съм.